Скъпи приятели, през септември сме ви подготвили оферти за комплекти с любими продукти. Открийте предложенията ни в новата ни месечна брошура. Започваме с продукти за грижа за фигурата и контрол на теглото. Вкусните блокчета Figo Active са в двоен комплект с 25% отстъпка, а комплектът с 3 шейка, супи или мюсли по ваш избор е с 28% отстъпка. Продължаваме с някои от най-популярните хранителни добавки LR LifeTact. ProBalance за киселинно-алкалния баланс на организма. Vita Active за оптимален прием на витамини през всеки сезон. Супер Омега за здравето на сърцето и нормална мозъчна функция. Вземете ги в двойни комплекти с отстъпка до 25%. Reishi Plus за добър енергиен метаболизъм и за укрепване на имунната система, и Woman Phyto за подкрепа за дамите по време на менопаузата също се предлагат в двойни комплекти с 25% отстъпка. Подгответе се за предстоящия есенен сезон, като подкрепите благосъстоянието си с изгодните ни предложения. Помислихме и за грижа за кожата с страхотните продукти с чист гел от Aloe Vera. 4-те комплекта Aloe Vera за извайване на силуета, за грижа за тялото, за специална грижа и за грижа за лицето сега са с отстъпка до 31%. Продуктите осигуряват натурална грижа за кожата от главата до петите, гарантират дълбока хидратация и са подходящи за цялото семейство. А какво ще кажете да допълните вашата колекция от парфюми с 2 страхотни лайфстайл аромата? Изберете любимите си 2 парфюма от 16-те пленителни аромата за жени и мъже и спестете 25%. Само през този месец може да поръчате анти-ейджинг комплекти, включващи серума Blue Light Defender за защита от синята светлина и подходящ за вашата кожа дневен крем. Перфектното дуо за грижа и превенция може да вземете с 25% отстъпка. Мъжете също имат нужда от специална грижа, затова препоръчваме комплекта Platinum за анти-ейдж грижа с отстъпка от 26% и комплекта L Recapin за по-здрава и гъста коса с отстъпка от 37%. А с комплектите Aloe Vera за бръснене и грижа за мъжката кожа спестявате 31%. Не сме забравили и за най-малките ни приятели. С Aloe Vera комплекта за грижа за бебета сега спестявате 28%, а с Aloe Vera комплекта за грижа за деца 30%. Чистият гел от Aloe Vera е идеален за чувствителната детска кожа, а продуктите на LR са препоръчани от педиатри. Задната корица този месец е запазена за комплекта за грижа за ръце и стъпала с 25% отстъпка. Кремът за ръце с Aloe Vera и екстракт от невен и кремът за стъпала с Aloe Vera и екстракт от магнолия се грижат за сухата и изтощена кожа и я правят мека и нежна. Този месец имаме огромно разнообразие от предложения за цялото семейство на специална цена. Поръчайте любимите си продукти и ги ползвайте с удоволствие. Пожелаваме ви страхотен месец!